Военният самолет «Спартан» транспортира до България 8 от пострадалите в Кочани, Република Северна Македония. 5 души от транспортираните са тежко пострадали на апаратна вентилация и още 3, които не се нуждаят от такава. 5 от пациентите ще бъдат настанени в Пирогов. Останалите 3 с тежки изгаряния ще се транспортират към многопрофилна болница за активно лечение Варна. Още 5 души в тежко състояние и на апаратна вентилация се очаква да бъдат транспортирани по-късно днес до България с линейки със специализирана апаратура.